Мой гост сега е Георги Харизанов. Не знам дали чухте тази оценка от Варшава на полски, абсолютно безпристрастен политолог, разбира се, българин, за племената. Каква е вашата, за биещите се племена в Полша, вашата оценка за 23-та година, какво стана, защо бяха заровени томахавките между биещите се български политически племена? Боряна Димитров от Alpha Research преди нова година даде една много добра оценка и диагноза на цялото ни общество, в което политиците трябва да се слушат по-внимателно. Много ми хареса това, което тя каза. Самото изречение е, че българинът се уморил да е постоянен песимист. Последните години се наслушахме. Наистина. Че сме най-крадливите, най-корумпираните, най-изостаналите, най-бедните, най-умиращите. Нито едно от тия неща не е вярно. Ние не сме нито едно от всичките изброени. И като че ли хората се умориха от песимизъм и са склонни да прощават до вчера непростими неща на политиците, само и само да чуят добри новини и да се стигне до някакъв напредък, до някакъв прогрес. Колкото и да не харесвам тази дума в политически смисъл, но хората очакват напредък и очакват да се случат смислени неща. Ако успеят политиците да превърнат българите в оптимисти, би било чудесно. Ако не, този песимизъм просто ще се задълбочи и пак ще избие на някъде. Визирам аномалиите, които се случиха в петте поредни избори, как едно огромно мнозинство от българския народ се литкаше между различни политически проекти, смени няколко пъти посоката, докато стигнем до това, което е сега. Означава ли това, че призивът е било каквото било, забравяме и сега започваме наново? Ако новото не е добре за правилното старо, както каза Домараци. Нищо особено не е било, първо. И второ, извън приказките, пак казвам, ужасяващи неща се изговориха и 99% от тях бяха неверни. Но вижте, подкрепата за трите политически сили, които избраха и подкрепят това управление, е 58%. Това, че на правителството с ниска кредит и параметър с ниска кредит, това първо е традиционно и второ е резултат от слабата работа на самото правителство. Но подкрепата за основните политически сили е константна, тя е 50 плюс от гласуващите и си мисля, че хората ясно казват, че това са партиите. Това са партиите. Какъв продукт вече ще предложат партиите, зависи от самите партии. Избирател вече се е произнесъл и той стои зад гласа си. Какво очаквате от 24-та? Надявам се на засилва се обществен натиск към работата и на правителството, и на институциите, и на регулаторите, голямата тема. И очаквам това, че липсва авторитетния, авторитарният център на власт, всяка отделна партия да се старае да върши добрите неща, за да запази своите позиции пред гражданите и в чисто политически изборен план. Защото ние сме с хипотеза непрекъснато висящи над главата ни предсрочни избори. Кой е авторитарният център на власт? Няма такъв. Кой беше? Това Борисов, ГЕРБ? Беше приписвано на Борисов дълги години, въпреки че той нито е имал някакво парламентарно мнозинство, нито някакво управлява сам, винаги управлява в коалиция. И винаги с по-малко 120 народни представители. Ако последният човек, който разполага с парламентарно мнозинство в България, се казва Иван Костов. Така че никога не трябва да го забравяме това. Тъй като казваме, че сега на дневен ред е, ще говорим и за регулаторите, но ротацията. Мария Габриел, познавате ли я? Да. Достатъчно да. Силна ли е тя, за да отстоява и да може да казва не на Борисов, на ГЕРБ? Да. С каква сила? Вижте, първо, тя е финна жена, но е много силен политически характер и е човек, който е казал не и общува с политици много над калибъра на нашето битие тук. Така че, ако има хора, които се съмняват в качеството на госпожа Габриел, аз не съм от тях. За какво, например, би казала не на Борисов? И на ГЕРБ? На Борисов въпросът е, че не виждам причини да казва за нещо не, защото нищо до момента от комуникацията ми с него и с нея не ме е карало да си мисля, че има причини да му се казва не за нещо. Оттам нататък, ако, а то няма да се случи, но обсъждаме чисто хипотетично, ако поради някакви причини има промяна в външна политика, във външна политическа ориентация, евроскептицизъм, действия насочени срещу пълноценното членство на България в Европейския съюз, действия, които биха нанесли вреда в работата на България с Европейския съюз. Това е ежедневен процес.
и в едната и в другата посока, тогава може да сте сигурни, че тя ще прояви характер. Ще на правилната позиция. Така, да. Въпросът е при напрежение вътре, защото за мнозина академик Денков беше много приятна изненада, защото прояви характер през, така, да го наречем, неговия мандат управление. Дали тя ще може да се противопостави на зърнопроизводителите, на тираджиите, на всички, на Марици, Исток и така нататък? Има мнение в много посоки за начин, по който господин Денков, академик Денков, се противопоставя или не, но стъпвайки на позитивните пожелания за тази година, нека не издребняваме. Да, няма да има проблем в това отношение, никакъв. А още повече, че в крайна сметка тук не сме в хипотеза, в която изпращаме госпожа Габриел сама някъде на някаква битка срещу някакви свирепи тъмни сили, и тя ще е там абсолютно сама. Зад нея стои много солидно парламентарно мнозинство, много солидни политици, много големи партии и организации, така че това дава... Казахте, че ги познавате. Изтичат информации, че те двамата, Денков и Габриел, работят много добре. Това не е видимо за публиката, но вероятно е така. Това ще продължи ли? Тя може ли да остане в сянката му? Говорят чисто като изминал мандат. Не познавам господин Денков, но от впечатленията ми, от това, което съм си говорил с госпожа Габриел, в редките случаи, в които съм имал възможност, е свръхнатоварен човек, оставам с впечатление, че комуникацията е добра и може да се работи професионално. Да, особено когато има ясни цели и ясни приоритети. Няма саботиране на процесите. Тук таме може да има административна немощ или някой да не е на нивото на очакваната ситуацията, но оттам нататък, от това, което знам от нея, е, че се работи лесно, особено по основни цели, приоритети, няма никакви противоречия там и процеси. Работи се лесно с кого? С Денков? Да. Какво става с ГЕРБ? Имате ли наблюдения? Имам. Какво става? Много е добре. Цветя и рози. Първа политическа сила. Не. Говоря за друго. Защото, например, Делян Добрев сега не се подвизава медийно, но виждате, че той почти беше обявил така център на недоволство, на съпротива, на опозиция в партията. Въпросът е, всички ли в ГЕРБ са доволни от това, че се управлява така? Със сигурност не. Със сигурност не са всички. И като всяка една голяма организация, по принцип е много трудно да съберете повече от 2-3 души на едно и също мнение, за каквото и да било. Бъдете сигурни, че мнение има най-разнопосочни, но мисля, че колкото повече време минава, толкова повече се схваща ползата от голямата картина, въпреки че със сигурност, като във всяка една партия, има хора с незадоволени амбиции, има хора, които са очаквали, след като ГЕРБ първа на изборите, първа политическа сила, да станат някакви, да бъдат назначени за нещо, да бъдат върнати някъде, където са били уволнени от войната на промяната, но извън това чисто битово недоволство на отделни единици, все по-ясно се схващат ползите от голямата картина и те се виждат първо в константната подкрепа за партията и второ в конкретните резултати, които се постигат и начина, по който започва да бъде възприемана ГЕРБ след всеки следващ ден на това управление от хората, които много не я харесваха само до преди 2-3 години. Кого? Партията. ГЕРБ. Да. Тези недоволни, дали са някаква цел? Защото се говори, че по някакъв начин Делян Пеевски взема на абордаж, може би точно тези недоволни в ГЕРБ. Хайде абордаж да не, но ги приласкава. Не съм забелязал. Дори ги казват, че дори има притеснения в ГЕРБ от това, че нараства влиянието на Пеевски. Влиянието на Пеевски? Mm-hmm. Аз мисля, че дневният ред на господин Пеевски е насочен съвсем друга, и той е към Националното събрание на Движението за права и свободи след месец и половина, така че аз поне до момента не съм, как да кажа, засекал или застал свидетел на подобни процеси, подобни разговори. Няма такива данни във вашия радар? Защото мнозина казват, че двамата деляновци са близки. Пеевски и Добрев имам предвид. Мнозина казват най-различни неща. Те, и затова ви питам, за да кажа дали е вярно или не. В смисъл, че господин Добрев би какво ще стане член на Движението за права и свободи? Знае ли човек, имаше хора от СДС, които станаха тенори на... Да. Така че... История, всичко... помни всяки случаи. Да, затова ви питам. Не, няма такъв сюжет в момента. Като говорите за грижите на Делян Пеевски, как коментирате това, което стана с Доган и това негово възвание, номинирането на двама
бъдещи са председатели и най-вече тази реплика да внимаваме ДПС да не стане корпоративна партия. Може сега да внимаваме. Добре, ще внимаваме. Първо, посланията са три. Господин Доган управлява тази партия. Той номинира следващите председатели. Второто послание е, че кариерата на господин Пеевски вътре в Движението за права и свободи продължава да се развива възходящо. Това е следваща крачка напред за него, кой каквото ще я говори. Това несъмнено е следваща крачка напред. Само да кажа, че днес три пъти Пеевски не отговори на колегите, които бяха в парламента. За вас ли бяха тези думи, господин Пеевски, от Доган за корпоративната партия? Той не отговори, каза каквото сме имали да кажем, сме казали. Аз не... Защото се усмихнете за повод на корпоративната партия. Имате предвид обръчите ли? Да, щом сега изведнъж трябва да започне да се притесняваме, или членовете на Движението за права и свободи и ръководството сега трябва да започне да се притесняват, ми е окей. А защо го казва Доган това? Може би това е, как да кажа, някаква форма на самокритичност, която за пореден път да демонстрира политическа мъдрост, вглеждане в собствените недостатъци, склонност към самокритичност и трезва оценка на ситуацията. А може ли да е финансова причината? Не. Знаете, проблемите с ТЕЦ Варна и всичко това, което на Доган се струпа. Не виждам връзка между двете неща, между неговия частен бизнес и функцията му на почетен председател на партията. Не, това, че Пеевски е, имайки такива средства, с които би могъл да помогне на почетния председател за взема властта. Мисля си, че ако беше такъв сюжет, той ще да е далеч от публичната политика и нямаше да е част от процесите по управление на цялата партия. Няма нужда от всичко това, ако и двама души решат да имат бизнес, взаимоотношения в частния си живот. А тогава геополитическото обяснение, че всъщност, както Гюнер Тахир в това студио каза, Доган винаги е бил по някакъв начин продукт на Кремъл, на Москва. Доган удря ли спирачки на Евроатлантика, ако приемем, че е такъв Пеевски? Не съм забелязал нищо такова напротив. Не, той го спира, защото Пеевски беше единствен номиниран за лидер и в един момент се появяват двама. Тоест... Беше единствено номиниран от младежкото ДПС. Което има не става случайно, господин. Има време за събранието. Разбира се, но до националното им събрание има още много време. Тоест, вие изключвате този, да го наречем, геополитически елемент? Не, не го съзирам този сюжет и между другото, всеки, който не ни е симпатичен да го обявяваме за агент на Путин, започва малко да се изтърква и в един момент ще направи Путин симпатичен на много хора. Което е проблем. Не, няма смисъл. Къде е връзката между Доган и Путин? Създаването на ДПС. Това е, че политически маркетинг, който е в началото на демокрацията... На създаването на ДПС, когато Доган вече е лежал в затвора по политически причини, излезал от затвора и тръгнал да създава тази партия, господин Путин е бил действащ офицер на много ниско ниво в КГБ, който... Не, аз не казах... имах предвид руското влияние, не Путин, разбира се. Силно скептичен съм по този сюжет. Тоест, вие мислите, че Ахмед Доган е Атлантик? Ще ви припомня, че Движението за права и свободи беше част от Обединените демократични сили и беше поканено от Европейската народна партия на среща в Каданавия 96-та година да се правят Обединени демократични сили, да се избира Петър Стоянов за президент, да се прави синя вълна, която да управлява страната. И след това много хора бяха изгонени от Движението, Гюнер Тахир, Осман Октай и така нататък. Били са. И мнозина виждат... И много други дойдоха. Ръката на Путин. Като говорим за... За... И тогава го е нямало Путин в политиката също. Може да е бил ръката вече кмет на Санкт-Петербург. Да. Ръката на Кремъл, ако предпочитате. Okay. Тогава, притеснява ли ви това какво е влиянието на руската пета колона в България? Ако искате да я наречем все пак руска пета колона, не пропутинска. Притесняваме колко много хора говорят ужасяващи глупости и нелепици, и лъжи, човекомразни, геноцидни, изключително вредни. Само и само да се харесат на една изключително малка група хора, които поради някаква мистериозна причина се определят като русофили, като привърженици на кремлската политика и само и само да са напук на статуквото. Когато статуквото е право, когато България е от правилната страна на историята, когато България е от правилната страна на световния мир, на правовия ред на цивилизованите държави, на демократичните държави, няма нужда да си напук на статуквото.
Не е нужно винаги да си на обратната страна. И когато се премахват паметници на армия окупаторка, на които пише отпред от признателния български народ на армията освободителка, тя ни освобождава от нищо. Не си режем историята. Режеме заблудите на комунистическия режим. Връщаме историята обратно там, където е истинската. Те хора не са ни освобождавали от нищо. Моето уважение към всички, които са се били срещу национал-социализма на Хитлер и срещу фашизма на Мусолини, но това са били страшно много войски от страшно много държави. Нас не ни освобождава никаква съветска армия. И спекулирането с тази тема, това да се нарича от преподавател Софийски университет, случващото се в Украина денацификация, която била много хубава и щяла да дойде до България. Денацификацията. Срам и позор, извинявам се. Срам и позор. Как не ви е срам да ги говорите тия неща? Как не ви е срам да ги говорите тия неща? Защо няма реакция? Защото сега ще говорим и за медиите, и за казуса Волгин. Но искам друго да ви попитам. Защо Борисов не говори толкова категорично, както вас, именно това, по повод на така наречените путинофили? Защото иска да запази част от русофилския електорат на ГЕРБ? Не мисля, че има... Ако го сравните, такъв... дори само... Извинявайте, ако го сравните само Пеевски и Борисов, виждате разликата? Радикалният изказ по външно-политически теми никога не е бил присъщ на Борисов, защото неговият стил във външна политика винаги е бил да е в добри отношения с възможно най-много държави, независимо от напрежението между тях самите. И в годините, в които са били изключително лоши отношенията, да речем, между Турция и Европейски съюз, България била в чудесни отношения и с Турция, и с Европейски съюз, което ни е донесло преки национални ползи. Но това е в миналото. Вълната от бежанци не ни помете балкарския маршрут, помете Гърция и Македония, причини брутални хуманитарни кризи там. Така че в стила на Борисов винаги е било да е, може би, по-дипломатично от нужното, може би по-обрано от това, което би се харесало на привърженици на определена политическа теза, но той просто винаги е бил такъв външна политика и сегашния период не прави изключение. ГЕРБ е застанал на ясни позиции по отношение на руската агресия в Украина, по отношение на помощта към Украина, така че няма тема тук. Обаче, нали, може да бъде припомнено кученцето, което той подари на Путин. Да, в онези години да. Нали, строежа на турски потоки, така нататък. В онези години да. Владимир Путин беше съюзник на Съединените американски щати в битката им срещу талибаните и изкореняването на тероризма от Афганистан и Ирак. Това беше само при 15 години. Ситуацията в Русия много се промени. В тези години да. Защо никой не казва сега, че Путин е един диктатор, който, нали, виждате какво става? Гърмят топлопроводите. Вижте, имаше едно много интересно интервю на Орбан при Тъкър Карлсън и там Орбан по доста приличен начин обясни случващото се в Русия в момента. Ние може да наричаме Путин всякакъв. Той е диктатор, но той е демократично избран. И ценностната система на руския народ, формирана, за съжаление, след 17-та година, след идването на комунизма, след неколкократните ужасяващи репресии, които комунистите и тия с шмайзерите тук по паметниците са причинени на този народ, за този народ силната държава и териториалната цялост са ценност, превъзхождаща личната свобода. Те искат силен лидер. От времето на Сталин до Путин. Те искат силен човек с здрава ръка, който ще гарантира целостта на тази държава и ако можеш да вземе някакви нови територии. Те това си искат и те за това си гласуват. Ние може да го наричаме всякак, но той е избрал. Тогава проблемът в България... 65% примерно, и аз твърда, че тази подкрепа е реална там за него. Тогава проблемът е в България, където има такива професорки и където има... Да, проблемът е нашата оценка за ситуацията. Как коментирате казуса Волгин? От една страна, свободата на словото е свещена ценност на демокрацията, на демократичното общество. Тя е, може би, най-директният измерител за това дали едно общество е свободно и демократично. Спомните си, четвърто, нали, не вярвам в това, което говориш, но ще си дам живота, за да можеш да го казваш и т.т. От друга страна, това е обществена медия. И когато в обществена медия, с парите на доплатците, в държава, член на Европейския съюз и на НАТО, се дава трибуна за подобни тези, това е проблем. Как трябва да бъде решен, аз не знам. По никакъв начин не казвам, че господин Волгин трябва да бъде уволнен или че не трябва. Наистина нямам мнение по въпроса как се процедира. Нормална ли тази ситуация? Не. Защо? Защото това е обществена медия, издържана с държавни пари в държава, член на Европейския съюз и НАТО. Точка. И не е допустимо пропаганда на вражеска държава. Примерно. Защото... Или да се нарича това нещо денацификация. През ден. А това, което Радев казва, че паметника Моча било национален символ? То е...
национален символ на наведеното чуждопоклонничество на комунистическия режим, на управлението на слабо образовани, взели властта с насилие, дошли от планината партизани, които са избили целия български елит и са коленичили пред Русия, за да им пази режима и за да ги финансира 3-4 години да оцеляват начало на този режим. В 24-та година се осъва България. Той е символ на много срамни години. И на несъществуващото ни освобождение от Съветската армия. Символ е, да. Аз не искам да го има този символ и не искам да го виждам. Той е много срамен за нас като държава. А всички, какво е според вас политическото бъдеще на Радев? Не би го надценявал. Не би го надценявал и причините са много. Една от тях е, че чак сега, след правителството на Гълъб Донев, някакви хора с качества, умни хора, Крум Зарков и Явор Гечев, нали, се завъртяха покрай президентството. 7-8 години там интелигентните хора не виреха. Господин Радев никога не е искал да създаде силен политически екип и това много му личеше. В този смисъл не би го наценявал като бъдеш политически лидер. Нямаме време да говорим, това е голяма тема. Все пак вие бяхте шеф и на Евронюс България. Говорихме за Волгин, но в това студио и Ясен Гуев каза, че има голям проблем с частните медии, с финансирането и така нататък. Вие къде намирате проблема? Защото оказа се, че държавата чрез телекомите и регулаторния Боздоган може да определя, изобщо не ви питам за Хитмян, може да определя политиката на големите медии, от друга страна и да удря и рекламодателите. Къде е този проблем? Вижте, как може да бъде решен? Малки икономики и малък пазар, разбира се, че брадвата на държавата стои винаги и репресията за нещо, което ни харесва, винаги стоя като опция, но тя никога не е била проблем. Ако погледнем историята на българските медии последните 20 години, тя никога не е била проблем. Не е това проблема. Как да не е проблем? Проблема ако е в съществуването на две много големи медийни групи, които покриват 100% от аудиторията и които по съвсем естествен и пазарен начин, след като вече са се случили, привличат парите на рекламодателите. И другия проблем е в абсолютно несправедливото разпределение на приходните от кабелните оператори, които не отговарят на пазарното състояние на рейтинга на въпросните телевизии. Тоест, по-малки телевизионни канали, които са гледани, не получават справедлив дял от парите, които 96% от българите плащат за кабелна телевизия. Как става това? Става чрез това, че големите имат сила на договаряне и че пакетите, които те предлагат, те могат да настояват и да преговарят, имат силна позиция да преговарят с кабелните оператори за добра цена за тяхната програма. Тоест какво? Примерно BTV казва на А1, аз искам може толкова... Може да си позволите да не излъчвате BTV, ако те ви кажат, че искат Тоест, 2 лева повече на абонат. Цялата да разберат, група на битвата. Това е схемата. Ви казват, искам 10 лева, те казват... Те имат сила на договаряне, малките телевизионни канали нямат сила на договаряне. И ако кажете, собственик на малки телевизионен канал каже на кабелния оператор, иска да ни плаща повече пари на абонат, те ще каже, няма ти ги плащам, ти не можеш да направиш абсолютно нищо. Не можеш. В крайния случай може да се карате да спреете излъчва, с което си загубиш, примерно, една трета от аудиторията. Много важен въпрос, като говорим за рекламата. Този разгул на хазарта, на хазартната реклама в България, тъй като тя храни големите телевизии, за които говорите, този въпрос не се поставя. Спомнете ли си така съюзника, да го наречем, на ГЕРБ? Валерий Симеонов? Да, който беше внесъл един такъв. Да. Сега, там историята е дълга, Домусчиев, Борисов, Бошков и така нататък. Но така или иначе, основният проблем стои. Хазартът убива бъдещето на деца и изобщо на хора? Или не мислите, че е така? Вижте, когато е разрешена рекламата на алкохол, да е забранена тази на хазарт, е малко перверзия. Когато е разрешена рекламата на изключително вредни храни и напитки, изключително вредни, с диабет в опаковка, нали, не мисля, че хазарт е чак такъв проблем. Вие наистина не слагате знак за равенство между хазарт? Не слагам, те са много по-вредни. Не е равенство. Кое е по-вредно? Вредните храни, алкохола, цигарите. Не е вярно. Изключително много повредни. Те убиват в реално време. Наистина ли го твърдите това? Да, твърда го и мога да го подкрепя с числа и с факти. Вижте, това, което искам да кажа, не е, че отмествам фокуса от една индустрия върху друга. В икономически смисъл, аз либертарианец човек, в този смисъл свобода и всеки му своето. Има търсене, има предлагане. Според мен се намираме в някакъв жизнен цикъл. Знаете колко неща, които преди бяха модерни, отмряха от само себе си. Има пазар, има предлагане, има конкуренция. Много играчи ще отпаднат от само себе си. Няма чак толкова голям бизнес в България, хазартен, колкото им се иска да има.
след няколко години ще останат само най-успешните. Въпросът е телевизиите да не излъчват това, рекламата. Защо? Защото тогава да излъчват и реклама за наркотици. Те не са позволени от закона. Хазарта е легална дейност, облага се, влизат акцизи приходи в бюджета. Защо? Нали съзнавате, че е изключително спорно това, което казвате? Съзнавам, но ние нямаме проблем с рекламата на спорт тото, нали? Различно е. Кое? Различно е. Съвсем различно е. Държавните, лотом и така нататък, спорт тото... Като е държавно, може. Не, но търкането на талончета и този разгул е... Никъде, нали, дори ако искате аргумент, че никъде го няма. Мода е. Мода е и сега има талончета. Купува ли ги някой вече? Това са моментни състояния и мисля. Кой е по-силен от двамата? Завършваме. Аз вярвам в пазара, в свободния пазар. Пазара ще ги отсее. След няколко години ще останат само успешните. Няма да са толкова много хазартни фирми, няма да е толкова много и рекламата. Въпросът е каква е цената, която ще бъде платена. Затова, кой е по-силен от двамата, Борисов или Пеевски, тъй като говорихме за евроатлантизма, кой какво говори? Погледнете подкрепата към партиите, погледнете членската маса, погледнете коя партия с колко народни представители разполага и. Отговорът идва от само себе си, защото трябва аз да го давам. Той избирател го е дал.